Здравейте, аз съм Янков, Варна Тролан 25-1. Имаме Охайо бар 20, тежести 5 и 10 на ролк. Чипка. Те се виждат. Да, бе, те се виждат, не ги мисля. Окей. Да, просто. И отново 10 и 5. Чипка. Роварът Масажор. на калории. Ще се набираме на уневоси там. Екстра. Да. Айде, брат. Slow and steady. Slow and steady. Мога седнал на лодка. Стоп. Айде, айде. Закачай краката. Аз ще броя, фокусирай се да дишаш и да не се изстрелвай на гребането толкова. 10 секунди. Пет, 4, 3, 2, 1, ти си. Малко по-широко. Екстра приятел. Песе. Не, с лице към мене. Колко? С лице към мене, и аз казвам, с лице към мене. Давай, давай. Трябва да те виждам гърдите. 3. 4. 5 минути уче, айде. 5. Давай, наварно си дива много. Едно по едно. Леко. Давай. 5 секунди. Айде, ти си. Давай. Мачка, ти си.
Леко е. Това е леко. Давай, давай. Давай, леко ти е. Леко ти е, давай, продължавай. Айде още малко, давай. 3 минути, айде. Давай. Това е все едно предните квалификации. Вашата, айде. 10 клека са нищо. Айде, давай. Ти си. Давай. Аре, ще трябва гребеш, давай. После бърката. Дръж здраво се. Айде, десятка. Айде, 10, давай. Добре. Той сравните душа. Можеш. Айде още 5. Златен си, браво. 8 остава. Айде, имаш време. Гребеш на вас. Гребеш по-лекичко. Айде, давай, да върват. Първите 20 секунди да поемеш въздух и след това твоето темпо. Давай до края. Айде, имаш 2 минути и половина. За 2 минути и половина няма на къде да се пазиш, колко можеш. Давай. Айде, минаха 20 секунди. Давай по-силно с краката. На 1000. Дръж на 1000. Силно с краката. дръж кръста, Марене. Айде последно. 2 минути. Скок. Добре. Ай, Маринчо, давай, не пропускай. И направиш. Искам над 850, давай. Дай газ. Брой си в главата, брой. Марине, тягай се. Айде. Да. Русен. Ай. Не, падай по-силно в топ. Дръж. Давай. Айде, колко е, че ви си прави. Айде. Дърпай! Силно, айде, светно е! 50 секунди имаш. Даже и да спреш, сега по-леко няма стане. Давай. 50 секунди. Човек на смърт прави. Римски, всяка калория ти е бонус. Всяка една. Това е, давай. Айде, това е. Дай газ! По принцип имаш 30 секунди и може да върнеш чорбите. Колко е останало? Айде на спринт. Давай, колко ти е останало? 20 секунди. Айде Газ. Така. колкото може. И до 850. Държиш 850. Държиш Давай, бе. на 10. Айде, Маринчо, давай. Силни загребания, 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Браво, бе.
краката. Пробвай го първия, бързо с лактите, силно с краката. Браво. Само искам да те напаснеш да покажеш контрол с краката. Айде, да върват по едно. Рязка. Като дръпнеш бързо под нея седи. Ай, това е. 3. Хайде. Завъртете Стефан наобратно. 4. Ставай прав горе. 5. Каляне, изпълвай си раменете горе. Правя раменете, Каляне. 6. Хайде, по едно. Точно така, 7, браво. Хайде. 8. Добре се движим. Точно така, 9. Десет. 11. Айде фокусиран. Не останаха. 13. Фокусиран, айде. 14. Хващаш. 15. 16. Аз още 4. Ти ли си тука? 17. Дай, направи го това, и вземи по-дълга почивка преди 20. Високо. Добре. Слагай на коленките. Дигай на коленките и се фокусирай. 3 минути и половина имаш. Трябва да правим много калории. Сега стабилизираме раменете, най-дълбоките клекове, които имаш, ми даваш. Айде, Яска. Ако трябва 2 по 5. Айде, горе стабилизираш рамената. Хубав снач, пълен. Да е бърза сега, нагласи се хубаво. Най-дълбоките, които имаш. Дълбоко, още. Браво. Стегнати раменете, точно така, дълбоко. Още по-дълбоко можеш. Сядай надолу, сядай. Още 2. Дълбоки.
Широко краката, коленете навън, дълбоко. Така. Най-дълбоко. Дръж! Браво! Най-дълбокото. Супер си стегнете рамената. Ще двечки. Айде, трябва да правим калории. Айде, Яцка, дай само 2 секунди. Дигай! Дълбоко. Още едно, най-дълбокото, което имаш. Ставаш. Браво. Минута е 20 за калории. Айде, стъпай, засядай, затваряй очите и почвай. Затваряй очите, братле, това е. Така, точно така, това е. Само да си спрял. Няма да спираш. Това е гребането, още повече можеш. Давай. 50 секунди, Бог. 50 секунди по-трудно няма да става, давай. Давай. Натискай, да не се отпускаш. Айде. 35 секунди. Не, качвай. Натискай, дърпай го този тренажер. Дърпай го яко, айде, всяка бройка е важна, давай. Давай, 20 секунди, няма да спираш. 20 секунди. Давай! Аз затваря очите, навеждай, дърпай с кръста, ако нямаш крака, дърпай с кръста. Давай! До край. Давай! Айде, дърпай! Дай! Айде, бе! Време. 23 калории от втория рунд. Опет. Браво!